поразходихте се така в този неделен следобед. Поне отстрани изглеждаше така. Еми, хубавото беше, че изгоних още първата минута с техния вратар, останаха с 10 човека и така видимо пестяхме сили, защото все пак за 2 седмици 5 мача са много. А и днес така времето беше малко по-топлишко, което така малко ни затрудни, понеже свикнахме дъждове, вятър, по-снемо време и така беше допълнително малко по-тежко, но както казах, попитахме се да се запазим, победихме 4-0 и продължаваме да мислим на следващия матч. Как се чувстваш в защита с Венци Василев, така двойка, която не беше титулярна? Ами добре се чувствах, не знам дали знаете, но почти цяла подготовка така бяхме двойка централни защитници доста често, така че не ни е нещо неприсъщо и се чувствах добре. С който и да играя, всичките се разбираме много добре и няма никакъв проблем. Днешния матч сякаш не беше и критерий, нямахте толкова много работа. Ами да, разбираш, че не е критерий, все пак не искам да обиждам, но отборът на Етър, така знаете, в бори се да не изпадне. Така събрани са момчета, предимно чужденци, които видимо не са в добра физическа кондиция. И така, това не е критерият за нас. Критерий за нас са големите матчи. Това е, как да кажа, матч, в който трябва задължително да вземем 30 точки, отколкото да допуснем някоя грешка. Най-големия матч 2-3 дни след матч с Лудогорец. Как осмислихте ли го вече, тези две точки, които загубихте там? Как ги приехте въобще? Ами да, така погледнато в битката за титлата загубихме там две точки, но все пак видяхте, че и те имаха положение, може да не вземем нито една. Това вече е минало, взехме една точка и гледаме следващия матч с Славия. Вече се утвърждаваш като титуляр поне от миналия и този матч. Ами, както знаете, на който заложи треньора, той играе, не бих казал, че съм се затвърдил като титуляр. Опитам се да дам всичко себе си и треньорът преценява кой да играе и кой не. Също това задължителни са трите точки, не сте бият Литекс. Ами също всеки отбор са задължителни трите точки, това дали ще ги постигнем, ще видим след матча. Надявам се да го направим. С облекалната в титлата. Ами треньорите говорят, но вие в главите си специално. Ами следователно, щом треньорите говорят, е видимо, че и ние вярваме. Все пак помните миналата година, от 8 точки преднина за нас какво стана. Сега ситуацията е малко по-различна, но защо не? Всичко е възможно. Ние гледаме да спечелим всички наши матчове до края и чакаме грешка на останалите. Всичко може да стане.